всъщност е толкова модерно да обикаляме извън България, дори извън Европа, след като не знаем какво всъщност има в нашата родна държава? Всъщност, до някъде и аз съм от тези хора, които искат бързо да излезат от България и да видят всичко извън България, но всъщност не са виждали всичко в България. От 7 годишна възраст започнах да се занимавам с спортна аеробика до около 19 години. И спорта не ми даде само възпитание и здраве, спорта ми даде много повече от това. От малко обикалям както в България, така и извън България, дори извън Европа. И наистина това беше началото на моето пътуване и това ми показа всъщност колко много обичам да пътувам. Вече не тренирам спортна аеробика, но продължавам с моите пътешествия, ако мога така да ги нареча. И наистина един ден искам да стигна до Марс. Седнала съм като пълен тъшак. Предстои ми пътуване в Америка, май месец края. Ако ми дадат виза, дано да ми дадат виза, моля те, дай ми виза, който и да си. Но преди това мисля да направя няколко трипчета в България. Вече направихме единия с моят приятел по време на сесията, която трябваше да учим, но ние научихме. И това ще бъде моето първо клипче в YouTube. Моето първо клипче каквото и да било, защото никога до сега не съм обработвала. И ще направя още две преди да замина в Америка, може би април или май, пролетта, когато вече е топло, когато вече е безгрижен, когато вече сме щастливи. В 2018 година посетих наистина много градове, села и наистина прекрасни места в България, които не снимах. Затова тази година ще снимам до пътешествието ми в Америка. Една от най-големите ми цели в момента е да видя България. Дори да не мога да посетя и да видя всяко най-малко място, аз ще видя доста от тях. Насърчавам ви да пътувате повече. Просто пътувайте и гледайте и бъдете щастливи. И това е. От тук нататък следват само яки неща, само яки пътувания и ще ги споделям с вас. Така че, каквото искате правете, няма да ви казвам абсолютно нищо. Чао!
Фотографския университет в Пловдив. Емилия Будинова, дами и господа!